Това е иначе на Светина Ум светове. Кое? Да, има и кръстови. Браво, разгледам. Иначе 30 денара вецето го направиле на Светина Ум. 30 денара. Скапо. Чи скапо. Не ли ми купуваш некоя белезика, бе? А? Знаеш дека нема да го ставиш, че мене ми Некоя белезика не ли ми купуваш? Гледай го колко е добро. А? Хубаво Се е. вратам. Белезика не ли ми купуваш? А? И яде какви джезвиня. Да, има и пици за един човек. Па не е. Колко е добро, човек. Малце е проблем тук, кога ако му си малко на диалект, ако то усетат и знаят да ти покачат цена, трябва да паисте. И за паркингот, значи мора и за се да барате фискално, ако плаичите. Сега не знам дали може да видите пастръмката. Видите, убавини, риби и големи пастръмки. Машала, машала. Охридски убайни. Само да ги зумирам. Имаш ли железна пара? Железна пара? Да, тук са фарло. Колко да е? 5, 10, Ай, види. 1 на 2. Леле, колко пари. Мене пари ми трябва две. Вие дома смещате. За смещаю да си го платим, а? Съшалиме. Мала шала, брайча. Дай да видим. Ай, фърля. Ай, сега один идея. Иначе така е нещо като обичай. Се фърлят парички тамо. От мостоти. Има много тамо. На събрано. Као за среча. Пара фърли, среча найси. Еве, тук може да си вземете да се возите с овчанци. Сега че отиме на църквата горе. Само да видите. Хотел, ресторант, Светина Ум. Колко е чисто, а? Виж како е чисто. Нема джубре, нищо. Респект. Почитувани посетители, ви молиме, не газдия тревата.
Там имате църква Света Петка. Там чуем, а? Манастир. Съва нам, Свети Наум. Evo go manastir od Sveti Naum. Odmah tamo да не влеваш, ама влеват. Влеват да други. Колко бава, кой поглед. Преубаво кой поглед. Обавезно. Света Петка. Свечи и сувенири тук може да вземете. Яла да видиш рибите големи. Во ресторан Острово. Сега да ви покажем нещо. Вълшебният мост. Вълшебните патки. И гледайте ги рибите, колко ви комади.